Господин Десислав Чуколов, независим депутат, за 2 минути. Колеги, вземам думата и аз, за да се чуе най-накрая в тази зала истинското положение на нещата и да спрат поне за малко лицемерните изказвания. Какво разбираме от дискусията досега? Разбираме, че сте загрижени за циганското население в Европа, което включва и родината ми България. Презумно ми минава да си помисля, че точно сега сте загрижени за изключително ниските пенсии на пенсионерите в България или за честните и отрудени българи, които всеки ден стават жертви на циганската престъпност. Уважаеми депутати, загрижете се за това, че Българската социалистическа партия редовно купува цигански гласове на изборите в България. Загрижете се, че коалиционният партньор на български социалисти, Движението за права и свободи, което се представлява тук в групата на АЛДЕ, купува всички останали гласове. Също цигански. Загрижете се, че председателят на Движението за права и свободи Ахмед Доган нарича купуването на гласове, на цигански гласове, нормална европейска практика. Загрижете се, че в България циганското население е 3-4%, а престъпленията, които той извършва, са 30-40% от всички престъпления. И това не са само престъпления от бедност, извършвани от бедност. Това са изключително нагли и брутални престъпления. Защото изнасилването и убийството на една 79-годишна старица не е престъпление от бедност. Съгласни сте с това, нали? Огромните суми, които се отделят, се вижда, че тези суми не работят. Това финансиране не работи, защото тези суми потъват в съмнителни фондации и неправителствени организации. Според нас, патриотите от „Атака“, решението на проблема е да се спазват всички закони във всяка една отделна държава. Спазването на закони, без да се толерира дадено малцинство, ще доведе до успех. Защото в България не се разследва детайлно престъпления, които са извършени от цигани. Това е факт. Факт и може да видите това. Убийството на малолетните сестри Белнешки не беше разследвано, беше потулено. За тези неща трябва да се тревожим, защото толерирането на едно малцинство за сметка на мнозинството няма да доведе до успеха, точно обратното. Благодаря ви за вниманието.